Кажи чао на Ишияса и здравей на новото си аз. Страдам от Ишияс вече около 2 години, появи се внезапно един ден и продължи да се появява и изчезва, като мускулът на бедрото ми също се свиваше сам. Но през последните няколко месеца стана много по-зле, до степен в която болката стана постоянна. Лекарят ми ме изпрати на 2 ядрено-магнитни резонанса и каза, че седалищният ми нерв няма повече място, тъй като е бил прищипан поради дискова херния между прешлените L4 и L5. От тогава съм в постоянен прием на болкоуспокояващи. Опитах ибупрофен и напроксен, след това нефлопам с малко или с никакво облегчение. Моят лекар каза, че следващата спирка ще бъде нещо по-силно като габапентин или дори инжекция с кортизон. Започнах да приемам габапентин и честно казано не премахна напълно болката, но поне я направи по-поносима. След това имах 4-часово пътуване с кола и беше мъчение. Не можех да намеря удобна поза в никакво положение. Запитах се, това ли ще е животът ми от сега нататък? Не мога да ходя толкова колкото искам, а сега дори не мога да седя няколко часа, когато пътувам. Казах си, че от тук нататък всеки един ден ще търся лек. И ако намеря такъв, ще го споделя с всички останали. Започнах да ходя на чакракчия и моят всъщност беше много добър. Бих казала, че е един от най-добрите даже. След посещенията при него започнах да се чувствам по-добре. Но след няколко часа болката отново се връщаше с пълна сила, сякаш се присмиваше на усилията ми. И се връщаше, ако пропуснех час. Едно посещение струваше 100 лева, а ми трябваха 3 посещения седмично, за да получа облегчение. За съжаление, това е твърде скъпо. И портфелът ми боли толкова, колкото и гърбът ми. Трябваше да спра да ходя и да продължа с тези проклети хапчета. Тогава забелязах, че започвам да се пристрастявам към габапентин. И ако спра да го приемам, започвах да имам симптоми на абстиненция. И това беше голям червен флаг за мен. Трябваше да намеря начин да спра болката и да спра да пия тези хапчета. Така че преди около 2 месеца наистина взех нещата на сериозно и започнах да проучвам всичко, което може да се знае за Ишияса. Прочетох стотици публикации във форуми, посветени на Ишияс и болки в кръста. Гледах видеоклипове в YouTube. Присъединих се към Facebook групи, в които хора, страдащи от Ишияс, споделят своите преживявания и истории. Абонирах се за здравни списания, започнах да чета статии и да се срещам с лекари. Дори започнах да чета книги по тази тема. Толкова исках да намеря решение. След седмици намерих проучване, направено от доктор Стив Браун, известен невролог от Чикаго. Той обясни защо Ишиясът може да стане толкова непоносим и как да се справим с него, което много ми помогна. Лошата новина беше, че разбрах, че всъщност няма лек за дискова херния, а всеки, който твърди обратното, просто иска да печели от болката ви. Да, може да се подложите на операция, но това е крайно. Струва 1000 левове и имате 50% шанс за успех. Въпреки това, има начини значително да намалите болката и да не позволите състоянието да се влоши. Нека ви обясня какво открих, защото именно това промени всичко за мен. Работата на натоварващи работни места или продължителното седене оказват голям натиск върху гръбнака ви с напредването на възрастта. Поради това прешлените ви се компресират и започват да притискат онези подобни на гел дискове, които се намират между тях. Тези дискове са изградени от желатиново ядро отвътре и дебел пръстен отвън. Когато дискът се компресира прекалено много, мекото вътрешно ядро пробива дебелия външен пръстен и това наричаме дискова херния. Но не винаги е болезнено. Не самия диск причинява болката. Болката се появява, когато херниралият диск докосне седалищния нерв и именно това причинява парещата болка по гърба, седалището и краката ви. Точно това се случи и с мен. И няма нито едно хапче, масажор или чакракчия, които да могат да възстановят дискова херния. Веднъж, щом дебелият външен пръстен се скъса, той си остава така. Болката от Ишияс е абсолютно обездвижваща. Ако я оставите така, тя само се влошава и влошава, докато не стигнете до момент, в който буквално не можете да се движите изобщо. И за съжаление, имах точно такива дни. Сега, след седмици проучвания, най-накрая разбрах защо ме боли. Започнах да търся начини да обърна щетите и да облегча болката. Пробвах онези инверсионни маси. Представете си да се опитвате да слезете от инверсионна маса, когато гърбът ви е в спазъм. И усещате, че все едно ви разрязват на 2. Всичко, което получих от това, беше скъпо главоболие. Пробвах и безброй продукти от Емак, които ми обещаваха чудеса, но не изпълниха обещанията си. И честно казано, за момент се обезкуражих, че след 5 седмици проучвания не намерих нищо, което наистина да работи. Слава Богу, преди около 3 седмици попаднах на онлайн форум, посветен специално на хора, страдащи от болки в кръста и Ишияс, където буквално хиляди хора разказваха историите си за това как се борят с тази ужасна болка. Попаднах на публикация преди около 4 месеца, в която някой казваше, че единственото нещо, което му е помогнало да облегчи болките в гърба и Ишияса, е това устройство. Имаше над 3000 отговора на тази публикация. И повечето от тях бяха от хора, които сами са изпробвали този странно изглеждащ колан и казваха, че е направил чудеса. Нарича се Нуробелт. Той е разработен от Адам Фишт, един от най-добрите хиропрактици в САЩ, и той каза, че всичко, което трябва да направите, е да носите този колан по 2 часа на ден за период от 2 до 3 седмици. Той има тази патентована технология с двойна компресионна зона, при която на практика регулирате нивото на натиск с тези еластични бели ленти и много хора казваха, че наистина действа. Затова си казах, хей, какво са още няколко лева на фона на всички години, които съм прекарала в болка. Отидох на единственото място, където този колан се предлага и го поръчах, tronele.com. Получих го доставен до вратата ми преди около 2 седмици и ето го. Точно така.
Още на първия ден го сложих, без да очаквам много, защото вече бях разочарована безброй пъти. Но чуй това, след около 15 минути носене на този колан, болката от ишиаз спадна от 8 на 2, още от първия ден. Можеш ли да си представиш? Не знам каква магическа отвара са сложили вътре. И честно казано не ме интересува. Това, което има значение за мен е, че най-накрая успях да ходя, да седя и да си почивам нормално за първи път от години. Да, продължих да го използвам всеки ден по 2 часа, както пишеше в инструкциите, и постепенно болката ми започна да намалява все повече с всеки изминал ден. 2 седмици по-късно мога да стоя права с часове без болка, дори когато не нося колана. Най-накрая краката ми не се чувстват, сякаш са били блъскани с чукове цял ден. Долната част на гърба ми също се чувства много по-добре. Това нещо наистина си свърши работата. Това наистина подейства. Прочетох информацията от техния уебсайт и явно този колан осигурява допълнителна опора в основата на гръбнака ми, което също така увеличава кръвотока в подлежащите тъкани, за да ускори процеса на оздравяване. Това помогна мускулите на гърба ми да се заздравят. Помогна да се декомпресира гръбнакът ми и да се облегчи натискът върху седалищния ми нерв. Не мога да ви опиша колко съм щастлива в момента. Вероятно звуча като развалена плоча за семейството ми, но повярвайте ми, след като сте прекарали 2 години без да можете да се наведете напред, за да си вържете обувките или да ходите повече от 10 минути, да бъдете без болка, е все едно сте съвсем нов човек. Затова, моля ви, не правете същата грешка като мен. Не се оставяйте да бъдете зависими от хапчета с години и не си позволявайте да страдате толкова много от ишиаз, болки в кръста и тази проклета дискова херния. Ако коланът Нуробел все още е наличен, помогнете си сами. Вземете своя още сега и се отървете от болката си.